то, искате ли да чуете този сезон как се казва? Искате ли да чуете сезона как се казва? Това е сезон на предизвикателството. Сезона на предизвикателството. Ела за малко. Искам да бъдете много наблюдателни. Исус изпраща няколко души в един дом с мисия. С мисия. Освен, че Господ ни призовава нас да бъдем в полза в Неговото царство. Господ изпраща няколко души в едно семейство. Им казва така: отидете в този дом. Когато влезете в този дом, ще видите нещо вързано там. Какво беше това? Ще видите в този дом нещо вързано. И ако някой ви пита, чакайте, какво правите, вие ще му кажете на Господа. На Господа трябва. Вид в духа си днес, че има моменти, докато не отвържем нещо определено от нас, от сърцето си, от живота си, много други неща в живота ни ще бъдат вързани. Докато сърцето ти е вързано за нещо, но не и за Бог, цял живот ще бъдеш вързан. Мога да видя духът си как има неща в твоя живот, които стоят все още вързани. Някъде в дома ти, някъде в живота ти. И сигурно това е твоята надежда. Сигурно това е нещо, на което най-много разчиташ. И днес Господ ни праща днес при теб, за да развърши това, което вързано в теб. И Господ ти казва днес: готов ли си да го дадеш на мене? Защото на Господа трябва. Да, може би и на теб ти трябва, но на Господа трябва повече. И какво се случи? Тези хора отидоха и какво направиха? Развързаха това магаренце и го доведоха при Исус. Не знам каква беше оговорката на Исус с стопаните на магарето, нямам идея, но със сигурност не е лесно да извадиш нещо от тебе. Има моменти, когато даване и това ни боли, така ли? Но чуйте, когато даваш и това ти причинява болка, това е истинско дарение. Знаеш ли, защото много лесно можеш да дадеш нещо, което не ти трябва и това да ти прави впечатление. Но когато извадиш нещо от сърцето ти, това може да ти причини болка. И когато изсветиш Бога, че нещо се изтръгва от тебе, бъди готов Господ да изкорени неща от тебе и да насъди нещо ново. Онова, което не даваш ти плод в живота ти, ще бъде изкоренено днес. За да може Господ да засъди в тебе дърво, което ще дава плодът на времето. Дърво, което от чието листа ще бъдат за Израиля и народите. Готов ли си? Господ отнеме нещо от теб. Искам да ми кажа, че много често ние си мислиме, че когато даваме, губим. Че когато даваме, губим. Господ търси Аврамовци, които да вземат Исак. Да вземат Исак и да вървят към хълма с него. Вижте, Аврам каза на хълма, кажи на хълма. На хълма Господ ще промисли. Ама къде ще промисли Господ? На хълма. За да може Господ да промисли на хълма, някой трябва да върви към този хълм. Твото снабдяване не в долината, а на хълма. И докато ти вървиш с идеята, че отиваш да жертваш,
трябва да знаеш, че там, на това място, Господ е промислил да се върнеш благословен. Защото Авраам нямаше да бъде Авраам без хълма, без жертвеника, без Исак в ръцете си. На Господа трябва. Не знам кое е това вързало. Не знам какво е това нещо, което си държиш така вкъщи. Но Господ те предизвиква, защото вие сте живеете днес и служите в сезон на предизвикателството. И Господ казва на някой днес. На Господа трябва това, което задържаш вкъщи. На Господа трябва онова, което толкова много обичаш. На Господа трябва. Ама това е много малко. На Господа трябва. Спомнете си една вдовица с двете лепти, на които Исус обърна толкова много внимание и каза: истина ви казвам, тази женичка е пуснала повече от всички, защото вие пускате от излишъка си. Но тя, заедно с дарението, пусна сърцето си там. Ако сърцето ти не участва в твоето дарение, това е излишък. Разбирате ли това, което говоря днес? Ако сърцето ти не участва в това, което сееш, защото Библията казва, всеки, който дава, нека дава на драго, сърцето ти трябва да участва в дарението ти, за да бъде истинско и прият от Господа. На Господа трябва. На Господа трябва. Какво става с магарето, да питам? За какво послужи магарето? Магарето послужи на Исус, за да може чрез това магаре Исус да влезе в града. Магарето беше онова нещо, което взе Исус и влезе в града. Исус беше прославен чрез това магаре. Така ли? Твоето дарение може да бъде причина съживлението да влезе в града ти. Магарето беше причина Исус, който е съживлението, да влезе в града. И Библията казва, че когато Исус с магарето влезе в града, какво стана с града? Ми стана съживление. Хората започнаха да слагат палмови клонки, да слагат, да викат, да крещят и настана съживление. Твоето дарение днес може да бъде причина за съживлението в града ти. Чуй, Исус иска да влезе в града ти чрез твоето дарение. Исус иска да влезе в квартала ти чрез това, което ще дадеш днес. Амин. Ще позволиш ли Исус да вземе магарето ти, Исус да вземе дарението ти и да бъде прославено чрез него? Та Исус ми каза, та духа ми проговори, готов ли си да дадеш това, от което изкарваш пари? Това, което Исус ми каза, на Господа трябва. Точно това бяха думите към мен. Господи, какво да правя? Той каза, на Господа трябва. Тези, които се занимават с бизнес, знаят какво означава да вземеш своя бизнес и да го дадеш в дарение на Бога. Това човек няма да го направи. Аз не мога да го направя това. Няма такова сърце с него. Но когато духът идва в теб и чуеш гласа на Бог, на Господа трябва, атмосферата се променя в теб. И Господ предизвиква днес хора на това място. Хора, които ще бъдат по-щедри от всякога в живота си. И докато преминаваш през сезона на щедрост и през сезона на предизвикателствата, знай, че жертвите, които представяш на алтара на Бога, не умират. Защото не са загубени. Не са загубени. Нищо, което сееш, не е загубено. Който сее щедро, щедро и ще пожене. Амин. Замисли се върху това. На Господа трябва. Ма кога се прибереш вкъщи? Господ, духът ще ти говори. Ми няма да остави на мира днес, Господ. Няма да остави на мира. Кога се прибереш вкъщи и започнеш да обикаляш стаите си, ще забелязваш неща. Ще забелязваш неща в дума ти. И ще чуеш глас, който ще казва:
На Господа трябва това. Аз вярвам, че ще има хора, които ще вземат това нещо в дома си. И ще го донесат тук. Ще го донесат тук. Защото когато трябваше да се построи храма в Стария Завет, имаха хора, имаше хора, които имаха своя принос. Взимаха златото си, ме взимаха имота си, ме взимаха каквото имаха и донасяха пред мозете на хората, които имаха проекта от Бога. Чрез своето дарение Господ иска да изгради царството си на земята. Твоето дарение може да бъде причина Божието царство да бъде изградено на земята. Ти и твоя принос можете да донесете съживление в този град. Няма по-хубаво от това нещо да знаеш, че в един определен момент в твоя живот ти си бил полезен някъде. И Господ ти е употребил твоето семе, за да може хора да се спасяват. Алелуя! Нека бъде слава на Бога. И когато днес обикаваш дома ти и Господ ти говори, че нещо трябва да дадеш, не заключвай сърцето си, защото докато магарето е заключено, всичко в живота ти ще бъде заключено. Ако отвържеш това магаре, Господ ще отключи небето за теб. Господ ще отключва врати за теб в името на Исус Христос. Аз мога да кажа, че някой от вас скоро ще получи телефонно обаждане с най-доброто предложение за работа в името на Исус Христос. Идва спонсориране за тебе, за служението ти в името на Исус. Амин, амин, амин. Господа ви благослови. Извинявам се много за отнето. Алелуя, нека стигнем нашето дарение. Искаш ли да донесеш по-голямото нещо? Е така сложено това. Алелуя. Алелуя. Добре. Нека издигнем.